Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. В следващите няколко дни до началото на световното първенство по футбол ще ви представим серия от подобни епизоди, в които правим сравнение между съставите на някои от основните претенденти за титлата. Разбира се, тези тимове може изобщо да не се срещнат в хора на турнира, но ние избираме този подход, защото той е единствения реалистичен, който ни дава шанс да обърнем внимание на всеки от големите отбори, до началото на надпреварата в Катар. Може да ни покажете дали идеята и метода на поднасяне на информация ви допадат, като харесате епизода, оставите коментара си под него и станете наши последователи, за да увеличим скоростта при пробива си в дните около началото на финалите в Катар. В този клип ще обърнем внимание на селекциите на Испания и на Португалия две велики нации, чието съперничество има изключително богата история, като върхната и точка може би е дори в ерата на великите географски открития. Но сега сме на изцяло футболна вълна, нека да започваме на борда гейм. Капитани на двете флотилии в момента са стратега Фернандо Сантош, при когото Португалия продължава да играе изключително стабилно в защита, много подредено, с страхотна тактическа дисциплина, която спазват всички футболисти. Когато отбора се брани, Португалия допуска малко голове, но и може да атакува и да бележи доста. На моменти прави свирепи контратаки, разполага с фантастични атакуващи играчи, както ще видим след няколко минути. Пък и когато не допускаш много попадения, не ти е нужно да вкарваш чак толкова много. Разбира се, това винаги е бонус тази Отбрана, на големи турнири. Знаем, че именно добрата непропусклива защита е супер важна. И Португалия вече разбира се, ни го е показвал като състав печелики европейската титла. Докато Луис е в сравнение с Санточ изглежда като визионер, иновативният треньор, който кара Испания да играе модерен футбол с преса, малко по-дълго задържане на топката, но все пак много внимателно разиграване с идея точно как да се изграждат нападенията, дали постепенно, дали с бързи так И още взето при Луис Испания играе точно така, както бихме си представили, че отива на Лафурия Роха. Да видим кой от двата тима с съответния си подход ще стигне по-напред, а пък, кое знае, може и да се срещнат някъде по пътя на световното пърнество в Катар. От гледна точка на вратарите, при Испания, разбира се, отчитаме контузията на Кепа Реси Балага. Мисля, че ако той беше здрав, щеше да се бори за титулярната позиция заедно с Унай Симон, тъй като кепа до тук от началото на сезона, след проблемите с Менди, когато той седна на пеката в Челси, кепа показа страхотни неща и много добра форма. Същото въжи и за Давид Дехея. А, знам, че много хора са озадачени как Дехея отново не е в състава. Явно пак Луис Ерике ще разчита на Унай Симон и го възнаграждава за факта, че а, беше негов верен футболист и свърши много добра работа в последно време, именно като номер едно за Испания, докато Дехея имаше някои проблемни периоди. Да, от една страна да е в страхотно състояние, един от най-силните играчи на Манчестър Юнайтед прави великолепни мачове. В момента и от такава гледна точка е необяснимо защо не е повикан, но от друга, Нека се замислим, че имаше доста ситуации в последните 4-5 и повече години, когато ДХА не можеше да пренесе тази суперформа от клубния в националния отбор. Явно това все пак остава основен фактор и за това не попада в селекцията и наистина, а, мисля, че Луис Нерики просто иска да възнагради Онай Симон, защото в последната година, че и повече Онай Симон е номер едно на вратата и се справя доста солидно. Давид трае и Роберт Санчес са вратари, които разбира се знаем и от английската виша лига. Много стабилни опции за резерви, макар да имат само по един мач за Испания до момента. Унай Симон понатрупа мачове вече с 27. Не мога да кажа, че предпочитам вратарите на Испания или на Португалия. Общо взето нещата са ми на Кантар. За Португалия би трябвало отново номер едно да бъде Руй Патрисио, който е един от най-опитните за мореплавателите. Виждате с 104 мача. Диоло Коща прогресира страхотно с екипа на Порт в последните години. Не случайно записа и 7 двубоя за националния отбор, докато Жозе Са също е от английската виша лига. Сигурен съм познат на всички вас. Пази стабилно за Увърхемптън, макар че те в момента Увърхемптън си имат други проблеми, но Жозе Са не е основният такъв за слабото представяне на вълците, а по-скоро селекционната политика на клубните шефове. Но, наистина, това е друга тема. Диол Коща също е много добра опция, ако да кажем има проблеми с Руи Патрисио, макар че на моменти все още прекалено ексцентричен, допуска някои необясними грешки, но от друга страна има страхотни рефлекси, великолепен вратар, който е способен да те извади дори в много сложни мачове. Но ако прием, че титулярите са общо взето на едно и също равнище, тъй като Руи Патрисио може и на моменти да изглежда по-нестабилен, но всъщност той Сигурява едно страхотно постоянство и това се вижда и в Рома с изявите си. Няма вратар, който може да извади а, всеки удар, но Еруи Патрисио е много солиден вратар, още повече в един състав, както добре знаем, а, на Португалия, който наистина играе доста прибрано и не позволява на съперника да създава много положения. Така че аз не мога да си избера кои вратари а, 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 са по-добри. И в двата да състави има доста талант на тази позиция, защото да, Його Кошта, прави страхотно развитие със спорта, но пък Рая и Санчес пазят на най-високо равнище в английската висша лига. Но би трябвало за Испания вратарите да имат по-голяма роля, защото си мисля, че испанците ще допускат повече положения пред своята врата в сравнение с консервативния стил на португалците. Поглеждаме към селектираните защитници на двата тима. Скъпи приятели, най-популярната и най-тиражирана версия за това, че Серхио Рамос не е повикан, е, че Луис Ерике продължава да подмладява състава. В случая не избира Серхио Рамос, макар той да играе доста от началото на сезона, на трупа игрови минути, възстановене от контузиите си и публично обяви, че е готов да играе на световното първенство, ако Испания има нужда от него. Дори така го обяви, сякаш намеквайки, че изобщо не иска гарантирано титулярно място и основна роля, но просто е готов да помогне на Испания. Въпреки това не е взет, но пък на фона, че той е един от ветераните и Луис Рик е правил подмладяване, Всъщност, като погледнем селекцията, не е само в защита, но дори и в халфовата линия, има играчи, които определено не са в най-млада възраст. Да, Аспирикуета е на 33, ако не ме лъжи памета. Разбира се, той играе редовно за клубния си тим и ще се бори за място с Дани Карвахал на десния бек. Но ако Аспирикуета и Жорди Алба са повикани, тогава някакси не минава това твърдение, че Рамос не е повикан само заради възрастта си и факта, че вече е към края на своята кариера. Защото пък при Жорди Алба съм поставил звездичка на тимето му, тъй като знаем, че дори в развитие от началото на сезона започна да не играе редовно за Барселона. Заговори се за, за, негово напускане. А пък е повикан все още като вице-капитан на Испания. Вместо Алекс Балде, доколкото аз знам, Балде няма някаква контузия, беше в разширения състав за световното първенство, но ето ви един млад футболист, който не е повикан, макар че пак без да съм сигурен, не погледнах точно тези статистически данни, но може би има повече игрови минути дори от Джорди Алба от началото на сезона. Вярвам, че сега като кажа, че има доста условности около отбраната на Испания, много хора ще ми припомнят, че в квалификациите Тима на Лароха допусна само 5 гола във вратата си. Луис Нерике го научи да играе много добре в защита като едно цяло. Всеки да се брани и също Испания да разчита на една солидна отбрана, въпреки че не е така дефанзивно настроен. Като Португалия. Но въпреки това за мен има много нестабилни звена. Ери Гърсия, да, поигра доста за Барселона, защото Яраухо се контузи. Може би иначе нямаше да се случи. А, не съм абсолютно сигурен, но въпреки това продължава да изглежда нестабилен. А, не изглежда като играч, който в най-важните матчове, може да каже, че този 100% ще свърши работа, ще бъде бетон през него, няма как да мине съперник и ще бъде безгрешен. Аз поне не съм на такова мнение. Америк Лапорт изглежда като титуляр и то сигурен в центъра на защитата. Оттам насетне е с Гарсили да играе, който е, аха, аха, доста колеблив, или с Пао Торес. Пао Торес е а, футболист, разбира се, за когото всички знаем, че разполага с страхотен талант, но продължава да се развива в кавички в Виля Реал. Така не осъществява този грандиозен трансфер, за който се говори. Вече дълго време. Пао Торес също така имайте предвид е играч, който а, играе с удобен ляв крак, с силен ляв крак. Това въжи и за Лапорт и нито един а, наставник не иска да има а, двама централни защитници с силен ляв крак на терена по едно и също време, но може да се наложи нещо подобно. Уго Гиамон от Валенсия е друг вариант за централното отбраната, но не знам дали ще бъде толкова смело Луис Енрике да започне с един от най-напитните. Като титуляр в центъра на защитата. Хосе Гая, разбира се, ще бъде опция за крайен бранител, също се представя много добре от началото на сезона за Валенсия. Дани Карвахал, каквото и да кажем, разбира се, няма да бъде достатъчно, всичко е ясно за него. И отбелязваме липсата на Иниго Мартинес, ясно Серхио Рамос и Балде, но Иниго Мартинес се считаше, че при Луис Ерик е буквално сигурен повикан за световното първенство и че винаги влиза в неговата селекция, но сега, може би тук, има много Гиамоне, човека, който се вява директен заместник на Ениго Мартинес, изненадващо за мнозина. Поглеждаме към защитниците на Португалия. Имаме Пепе, който е с 128 мача до момента в кариерата си за мореплавателите. Макар да е на 39 години. Пепе не е повикан просто символично, за да поигра и да бъде част от състава. Той продължава подърза, да поддържа едно за мен наистина озадачаващо добро равнище, когато е здрав с екипа на Порто, но вече получава повече контузии. При Данило Перейра винаги седи опцията той да играе и като а, дефанзивен халф, но тук би трябвало на него се разчита като централен защитник, тъй като освен тези двамата и Рубен Диеш имаме и на младия супер талант на Бенфика Антонио Силва, чиято история е изключително интересна, но тя си заслужава цяло видео, как получи на късмет шанс от началото на сезона и а, стана един от основните играчи на Бенфика. Но той няма много опит, а и като цяло по-опитните вранители спрямо испанците са тези на Португалия. А би трябвало Рубен Диаш да бъде титуляр и оттам на след не ще видим кой ще му партнира. Не съм сигурен, че Антонио Силва, колкото и добра да му е формата, ще бъде титуляр на световно първенство. Написал съм цифрички над имената на Рафа Герейло, на Жоал Кансело, на Нуно Мендеш, защото говорим за крайни бранители, но все такива, които можем да определим като офанзивни играчи, които предпочитат действията в атака. Единствено Диого Дало от бековете, които е селектирал Фернандо Сантош, за мен може да внесе повече стабилност в защита. Като при останалите, това може да бъде някакъв проблем. Но, както ви казах и по-рано, когато тези момчета град за Португалия, те са изключително отговорни в отбрана и не хукват, ей така, за идеята при всяко нападение да се включват в него. Изброих ви абсолютно всички защитници. Мисля, не пропуснах нито един. Тук съм написал имената на Марио Руина, Гонсало Инасио. Марио Руина, фона на. Кансело Мендеш Дало и на Герейро трудно може да попадне в селекцията, предвид, че в защита той наистина пък съвсем не се справя, това е лично мое мнение. И изненада за португалските медии бе липсата на Гонсало Инасио, централния върнител на Спортинг Лисабон, който можеше, например, да влезе на позицията, не знам, на Антонио Силва или дори пък на Пепе, но такъв е избора на Фернандо Сантош, той си разчита на опитни фигури и в тази си селекция от гледна точка на отбраната. И наистина, като погледна двете защити, да, тази на Испания има страхотно представяне в квалификациите, но аз лично предпочитам тази на Португалия. Ако трябва да избирам на коя от тези две отбрани да разчитам, ще се спра на мореплавателите. Да ви кажа честно, когато човек напише и полузащитниците пред себе си на двата тима, впечатлението не се променя. Отново изглежда, че Португалия разполага с далеч по впечатляващите халфове. Не само вътрешни, но и атакуващи. Но в крайна сметка, нека не се заблуждаваме. Изобщо няма задължителна зависимост, че отбора, който е с много по бляскав в списък от играчи, ще се справи по-добре от този, който пък може би макар и да разчита на футболисти, които не изпъкват чак толкова с имената си, макар че това е световно първенство, на такъв форум всички футболисти изпъкват си имената си и са страхотни личности и страхотни играчи, но може пък този отбор, който има по-силното ядро, по-добрата сплотеност, задружност, по-добрата група, може той да бъде по-успешен. Разбира се, знаем, че много пъти се е случило така, не само на национално, но и на клубно ниво. Не случайно Луиса Риги е често получава критики за своята селекция, защото сега, да ме извинят феновете на Испания, може да ми се поразсърдят, но като погледнем имената на Серхио Бускец, на Коке и на Маркос Юрент, тяхното индивидуално представяне от началото на сезона, проблемите, които често имат в защита техните отбори, макар че Бускец и Коки са по-дефанзивни халфове, докато Юренте не можем да определим точно като такъв, за да бъде отговорен за грешките в отбрана на Атлетико Мадрид, но тези тримата в немалка степен присъстват състава и заради реномето си. И наистина, особено Бускец и Коки заради опита. Бускец има 139 мача, но знаем, че той също е съсипван от критики и недоволство, особено от фенове на Барселона които не останаха никак доволни от слабите му изяви в някои от най-важните мачове от началото на сезона. След като пък от друга страна ще се обръща внимание на страхотните изяви и умения на Педри и Гави за Барселона, както и на това, че Карло Соляр напоследък играе повече за Париж Сен-Жермен, възползва се от контузиите на някой от голямата тройка, вкара някои голова и включва се добре в представянето на парижани, то след като човек като Соляр, да кажем Гави, дори ако искате Юренте, влизат в селекцията, той изглежда много спорно, защото футболисти, които се представят също на супер високо равнище, имал съм възможност да ги гледам, затова го казвам много смело. Това са Микил Марино от Реал Соседа и Брайс Мендес от Целта, че дори ако искате Брин Диас от Милан, който също имаше някои супер силни мачове от началото на сезона. са. при тя Алкантара знаем, че той няма много добър игрови ритъм, постоянно стрява от някакви контузии, така че факта, че не влиза в селекцията, не е толкова изненадващ и необясним. Но за мен е много спорно, защо, да кажем, Юрента е в състава, дори за Солер бих сложил една въпросителна. При Коки и Бускетс ви казвам, обяснявам го единствено с им, но не знам дали това ще помогне на Испания в този турнир. Те първо ще видим. Нищо чудно, аз тотално да греша с своята преценка все пак, къде е Луис Нерихи, къде съм аз в футболно отношение. Разликата дори не мога да я покажа само с ръцете си. Но Мики Марион и Брайс Мендес са в страхотна форма за своите клубни отбори и мисля, че заслужаваха някакъв а, шанс. Но няма да го получат. А, ще видим дали Бускет ще бъде титуляр или Родри ще започва като дефанзивен халф. Има някои спекулации в испанските меди, че Бускет ще поигра 60 минути и след това Родри ще влиза на негово място би трябвало Педри да бъде 100% титуляр и оттам насетне може би Коке, предполагам, че Луис Рикес прямо с перника ще преценява нещата. А, написал съм в червено името на Ренато Санчес, защото хайде някой да ми обясни какво спечели Ренато Санчес от трансфера си в Пари Сен-Жермен. Много натискаха оттам да го вземат. Той се разполеба за Милан, отиде в а, ПСЖ и какво спечели, това, че няма да играе на Световно първенство, защото не играе достатъчно редовно за клубния си тим, където разбира се има огромна конкуренция. Част от нея и да ни оперира, за когато стана дума преди малко. Гледайки халфовете на Португалия, супер дефанзивни полузащитници и то няколко на брой. Уилям Карвалю, Рубен Невеш, Жоал Палиния, Матеос Нунеш. А, доколкото разбрах, иска да бъде наричан Матеос, може и Нунес да трябва да се нарича, но за сега се спираме на, а, на Нунеш. Ако трябва от тези дефанзивни халфове да определяме кой е най-отбранително настроен, предполагам, че това са Карвалю и може би Жуал Палиня, докато Невеш и Нунеш са малко по-динамични халфове, които могат да бъдат полезни между двете наказателни полета с модерния термин Box-to-box midfielders. Витиня със сигурност е халф, който трябва да бъде изнесен малко по-напред, но и той може да играе в двойка централни полузащитници. Оттам там на имаме също по-атакуващо настроени, като Бернардо Силва, Жуал Марио, Отавио и Жуал Марио, Отавио играят за клубните си отбори. Бенфика и Порто за Бернардо Силва излично да се казва каквото и да е, но Фернандо Сантеш и в халфовата линия е разчита на страхотни играчи, които могат да му а, внесат както стабилност в състава, така и изобретателност, особено от тези четиримата от тук надолу. И сега да погледнем кой какво може да предложи в атака. При атакуващите играчи, честно казано, и за двата отбора, за нападателите, които са включени в съставите, мога да изразя доста съмнение. Ако започнем от Португалия и погледнем името на Кристиано Роналдо, за мен изключително важно за цялостното представяне на мореплавателите е как ще подходи към турнира Роналдо в съзнанието си. Защото безспорно със сигурност има огромната мотивация точно сега разпечели да световната титла на световното първенство, което според мнозина, които редят дори теории на конспирациите, е нагласено и ще бъде подарено едва ли не на Аржентина и Лео Меси, защото той е последното за Меси и това е сигурно. Той го е обявил. А, друг е въпрос е дали Кристиано ще иска да си изкара гнева и яда от случващото се с него и ситуацията в Манчестър Юнайтед, точно сега играйки за Португалия. Но ако това се случи, аз изобщо не съм убеден, че ще бъде полезно за мореплавателите. В последните мачове на Жоао Феликс нещата се по общо взето идентичен начин. Виждам го за Атлетико Мадрид да играе с една Почертана ярост, гняв, желание най-сетне да покаже, че има невероятни умения в атака, нещо, което така не се случва в състава на Диего Симеоне. И може би тук наистина ще изпъкне, ще се почувства освободен и това ще бъде форма, на която ще ни припомни какъв страхотен талант. Рафа Леало не мисля, че все още направил за Португалия дори частица от това, което прави за Милан. И отново въпрос е най-вече за психологическата нагласа, за менталитета, за увереността дали Рафа Ляло ще пренесе същото поведение, това наперено, арогантно поведение, но и успешни изяви от русунерите сега на състава на Португалия. Рикардо Орта започна много силно сезона с Брага, но Брага след това тръгна леко надолу и Орта в момента не е в онази форма, която показваше в първите седмици от сезона в Европа. Андре Силва при присъствието на Кристиано Роналдо не знам колко много ще играе. Гонсало Рамош заслужава шанс за да изява, но и той би трябвало да бъде използван на върха на атаката. Но все пак Гонсало Рамош не е 100% нападател, може да играе по фланговете и в някакъв момент може да го видим там. Пуснат от Фернандо Сантош. Написал съм им имената на Гонсало Гедес, на Франсишко Тринкао и на Петро Гонсалвеш Поте. Трима футболисти, които останаха разочаровани, че не попадат в селекцията, но нито Гедес блести, трябва да кажем, за Увърхемтън. Тринкао играе солидно за Спортинг Лисабон, но не е нещо чак невероятно. Сякаш Педро Гонсалваш можеше да бъде включен в състава, дори на мястото на Рикардо Орта, да кажем, защото Пота и в момента е един от най-силните играчи на Спортинг Лисабон. Докато при Испания отново доста звездички съм написал и вие ще се сетите каква е причината. Марко Асенсио не играе редовно за Реал Мадрид. Ферран Торес не играе много минути за Барселона от началото на сезона. Ансофати, Фати, абсолютно същото, беше включен буквално в последния момент, както признае Рике. Дани Омо до съвсем скоро контузен и той не е в перфектно игрово състояние, най-вероятно в перфектна физическа форма. Изобщо от тези нападатели, като атакуващи играчи, да го кажем, като прибавим Мурата, Нико Илямс, Йереми Пино и Пабло Сарабия, няма име, което да изпъква някъде да се набие в очите да каже, ей, това е супер футболист, невероятен играч, и той ще бъде водещата фигура за Испания. В е така, че и в нападение испанците ще трябва да разчитат поне според мен на колектива. Мората ще трябва да бъде някаква водеща фигура. Някой от тези Асенсио, Феран Торес, Ансофати, дори макар да не играят достатъчно за клубните си отбори, сега да направят крачка напред, именно да покажат, че заслужават да получават повече доверие в клубните си отбори и сега да бъдат отново ключови играчи за Испания. Ереми Пино вече е показал, че макар и млад е не само талантлив, но и уверен, някакси пердее в дадени мачове, и може да бъде полезен на Лароха. Да видим Нико Уилямс как ще се справи, предвид, че получава а, огромна награда за труда си в последните два сезона, влизайки в селекцията за Световното първенство. И Пабло Сарабия, пък е универсален футболист, на когото винаги може да се разчита. Проблема с нападателите и от факта, че Микел Уърсаво и Жерар Морено, двама играчи, които по принцип биха били в селекцията, са контузени. Друг нападател, Борха, Борха Иглесиас, както и Яго Аспас, не попадат в избранниците на Луис Енрике. Това са изворите на двамата наставници и за нападателите. Да ви кажа честно, аз не мога да си харесвам някой от а, тези комплекти играчи в атака, а, тъй като при всичките намирам доста наистина. А, усу... Тъй като при всичките намирам доста условности, а, вече ги казах, според а, които може да не бъдат на най-високо равнище, но да кажем, че може би групата, която Лисенки е събрал в нападение от тези играчи може и да изпъкне повече дори от някои по-звездни имена в тима на Португалия. И двата отбора не са в никак лесни групи. Испания ще започне с Коста Рика на 23-ти матч, който трябва да спечели. След това идва дербито с Германия на 27 ноември. И на 1 декември може би решителна среща с Япония за продължаване напред. Ще видим, а може до тогава испанците вече да са си го осигурили. Докато в група H, испанците са в група I, в група H, Португалия първо среща Гана на 24 ноември. Аз не вярвам, че ще имат много проблеми с Гана. Просто гледайки Гана и е на последното издание на турнира за Купата на африканските нации, това не е отбор, който поне си мисля, че може да направи някакви огромни изненади. И за мен е впечатляващ самия факт, че Гана е на Световно първенство. Ако не се лъжи, елиминира Нигерия в плейоф през март месец. На 28 ноември трудният мач срещу Уругвай, но не съм сигурен дали мачът с Република Корея на втори декември няма да се окаже дори по-сложен от срещата с Ругвайци. до Докъде ще стигнат двата отбора, кажете ни в коментарите. Надяваме се, че сме ви дали достатъчно добра представа за селекциите, за формата на играчите и за това, което може да се очаква и като избор на играчи за титулярния състав от двамата наставници и за форма, която можем да очакваме от двата тима. Не забравяйте да харесате епизода, да го споделяте и да станете наши последователи до нови срещи на Борда Гейм.